Здравейте, аз съм Краси и това е моя канал. Както вече сте разбрали от заглавието на това видео, и понеже го снимам за не знам кой път, защото толкова съм забравил как се правят читави ревюта, че просто ми трябват няколко дубъла. Та, днес ще ви поговоря за три книжки от една и съща авторка, които мен са ме впечатлили изключително много. Ще си поговорим днес за Мария Касимова Муасе и нейното творчество, а именно Близки срещи със смесени чувства, книга, която е издадена през 2017 година и това е първата книга на авторката. Балканска рапсодия, която излиза една година по-късно и е по-различна с това, че тук имаме вече един роман, докато първата книжка е сборник с разкази, които са така обединени от едни и същи персонажи. И третата книжка, която интересното при нея е, че първоначално излиза под формата на аудиосериал в най-голямата платформа за аудиокниги и след това излиза и в хартиен вариант, а именно Записки от Шатова Крот 2021 година. Аз обаче не съм ги прочел по дата на издаване, по година на издаване по-скоро. Аз ги прочетох в обратен ред. Започнах като изслушах 10-те епизода на Записки от Шатова Крот в аудио вариант, където мога да кажа, че може би емоцията при слушане е много по-забавна, отколкото при четене, защото в този, аз не знам дали е сборник с разкази или си е, пак може да се каже, че е роман, но в тази книжка, където са събрани различни истории на едно семейство, което е от смесен брак между българка и французин, и решават за едно лято да отидат на гости при родителите на мъжът в семейството. Чайте, че ще кажа младоженца, но те не са много младоженци тогава. Ние се срещаме с сблъсъка на две коренно различни култури, на два коренно различни манталитета и това колко емоционални, избухливи и балкански, така духовно и не знам как да го кажа. Специфичното на българския манталитет според мен е емоционалността и сприхавостта. Толкова отиваме в другата крайност, където френското семейство са едни супер такива скупени от към емоция същества и там нищо не е такова, каквото изглежда. Като казах, нищо не е такова, каквото изглежда, не си представите, че семейството са вампири, въркулаци или някакви други свръхестествени създания. Книжките на авторката изобщо са много далеч от това, което по принцип аз най-често чета, именно от фентазито. И може би това ми хареса. Грабна ме начина, по който историите са прочетени в аудиовариант от Богдана Трифонова. Едно лице, което не знам доколко е познато, но 100% гласа и ви е познат, защото ако не се бъркам, тя е журналист и то в радио. Може и да се бъркам, поправете ме. Но аз нейния глас изключително много го разпознавах, но не се сещах откъде, докато не написах името и в Google и не ми излезна снимка и си казах, да, съм я виждал тази жена. Това е някакво такова лирическо отклонение, но да се върнем към сюжета в Записки от Шатова Крот. Аз съм говорил много миналата година за тая книга, защото това е една от най-забавните книги, които съм чел някога. Много се смях с приятели, които са чели или в момента я четат, сме обсъждали това, че не знам доколко е подходящо да се слуша навънка тая книга, защото просто ти идва да си се измееш така с глас арабийската и понякога хората в метрото не те разбират, когато си с слушалки и си... Представете си го това, двуметров човек, който седи в метрото с маска, не беше студен, беше лятото, да. Аз се слушах миналата година, ако не се бъркам, между юли
и август, този период. Но пътувайки в метрото, то беше едно кискане, едно хихикане. 100% хората са ме гледали странно, ма какво направи човек? То няма как да се търпиш. Когато, тръгвайки от България, Калина и Дидие повличат цялата си покъщина в една изключително малка кола, срещат се с забавни хора на границата, където се предлага една далавера с чушкопеци, и това е единственото нещо, което ще ви така кажа за сюжета. И достигането до финалната точка, именно мястото, на което живеят родителите на Дидие и всички забавни случки след това, няма как човек да не се смее. Както вече казах, книжката е изключително приятно озвучена, защото Богдана Трифонова си преправя гласа, когато говори от името на френската рода. Има един такъв акцент. Там имената се произнасят по по-различен начин. Колоритни са всички образи, според мен са много забавни, много свежи. Релейтва се. 100% познавате човек, който има толкова от поне един от тия хора. Интересното е, че авторката споделя, че част от събитията, които е описала, са били повлияни от неща, които са и се случвали. Не знам дали го казах или в предния опит за снимане казах. Мария Касимова Муасе е омъжена за французин и според мен оттам черпи бая от нещата, които да напише. Съсипах се да се смея. Много, много ми беше забавна на мен книгата. Аз не чета по принцип такива хумористични книжки. Някакси винаги ми е било странно, когато човек каже, че много се е смял на нещо. Аз много съм се смял на Леди Гергана, но да, и тая книга е по подобен начин написана. Корено различни са, но сблъсъка между двата свята, България, Балканите и Франция, света на виното и изисканото, някак си много яко е направено. Колкото се смях, толкова ми беше смачкано, докато четях и докато по-скоро слушах, защото аз мисля, че вече го споделих, и трите книги, с които разполагаме на авторката, са били изслушани в аудио вариант и след това съм си ги купил, защото 100% знам, че по някое време в живота ми може да искам да се върна към тях, а пък и аз обичам, когато нещо ми хареса, да си го имам физически. Та, колкото се смях в записки от Чатова Крот, толкова бях смачкан почти през цялото време, докато слушах Балканска рапсодия. Книга, която е повлияна също от живота на авторката, и то по-скоро не от нейния личен живот, а от живота на баба ѝ, ако не се бъркам. Корицата е много интересна. Нещо, което може би не знаете, е, ако не сте, нали, фенове на авторката, това е снимка на бабата на Мария Касимова Муасе. И историята е толкова сърцераздирателна. Една жена в онея времена, които може би си пише, да, 1924 година започва действието. Една жена, която не иска да е типичната дама за онзи период, малко по-така навъпреки е, и спрямо семейството, и спрямо разбиранията на всички, какво се случва с нея? Какво се случва с семейството, което изгражда? Защо така се случват нещата? Много се радвам, когато чета нещо е такова, че живея в днешно време, защото с крехката ми лабилност надали щях да мога да преживея тия времена. Начинът, по който е написана книгата, е страхотен. Не мога да намеря правилна дума, с която да го пиша. Все едно е била там. Не знам тя как ги е писала всичките тия неща, защото, както ви казах, действието се развива преди около 100 години и толкова добре описва обстановката,
бита на хората, отношенията им. Аз не мога да ви кажа как започва книгата, защото имам способността да забравям началото на дадени книги, а тъй като изслушах книгата преди доста време, да кажем, преди 4-5-6 месеца, може би, началото е доста избеляло в съзнанието ми, но емоцията, която е оставила, е все едно съм я приключил преди малко. Това е първата книга, на която аз ревах в метрото. Сега не си представите оня грозния рев, дето е... е така. Но пак си спомням, че беше топло и се зарадвах, че в метрото е задължително да се носят маски, защото когато човек има маска на лицето и огромни слънчеви очила и ти си 120 кг 2 метра, добре се прикрива емоционалността. Финала на книгата е супер разтърсващ. Има едни срещи на автора с персонажите и това беше много интересно. Емоция. Смело мога да кажа, че стилът на писане на авторката е доста емоционален и може да човек да забрави част от сюжета, но според мен винаги ще си спомня емоцията. Много бях шокиран от факта как тази жена може да напише нещо толкова смешно, нелепо, безумно, забавно и готино по един забавен, смешен и безумен начин. И в същото време да е написала нещо толкова истински, разтърсващо, стискащо те за гърлото, смачкващо те и поставящо те в емоционална дупка. Контраста между двете и творби, които изслушах, беше толкова голям, колкото контраста между натюрела на едната и другата страна в записки от Шато Крот като персонажи. Много силно ме разтърси книгата. Това е главното, което мога да ви кажа. И в момента на мене ми излизат едни сцени в главата, които просто няма как да ви споделя, защото ще ви убия кефа от четенето. И съвсем наскоро в платформата за аудиокниги излезна и първата й книга, а именно Близки срещи с смесени чувства, която всъщност е съвкупност от тези две книги. Има забавни моменти, има и не толкова забавни моменти. Имаме няколко различни разказа. Книгата е разделена на три части. Хубавото е, че отзад има съдържание. Затова може би може да се нарече, че е сборник с разкази. Аз мога да ви кажа, че най-любимия ми разказ, сега ще ви кажа кой е. One eternity later. Не мога да намеря кой е разказа, но е разказа с училищната психоложка, който мене супер много ме разтърси. До някъде и в тая книга има такъв лек биографичен елемент, защото Мария Касимова Моасе споделя леко горчивия си опит с първия й брак, от който тя се е получила изключително много. Има, както вече казах, и забавни, и леко драматични истории, и оставяте със смесени чувства. Определено разбирам защо е такова името на заглавието, не разбирам защо е такава курицата, честно да си призная, но в една от равносметките си мисля, че обяснявах, че Мария Касимова Моасе се превърна в един от любимите ми български автори. Аз естествено преди да седна да записвам видеото, гледах някакви неща с нея, но реших да не си правя сценарий, по който да ви говоря и да ви обяснявам каква е тя, с какво се занимава, колко деца има, къде живее, та. Защото една от мечтите ми за канала е да успея някога да се срещна с Мария Касимова Моасе и да си поговориме и за това какво чете, и за това какво пише, и за абсолютно всичко, и как е възможно един човек, който може да те спука от смях, да те спука и от рев.
Не знам какъв е бил вашия досег до авторката, но определено ще се радвам, ако отдолу в коментарите ми напишете дали сте чели някоя от книгите, дали сте запознати с творчеството на авторката, дали сте гледали някоя от телевизионните й появи и дали може да ми препоръчате книжка, която да кажем да е близка до някоя от тези трите. Да, не знам какво повече да кажа друго, освен че препоръчвам с две ръце, два крака, с цялото си същество и трите книги на авторката. Пак ще кажа, ако не съм го казал, но мисля, че го казах, с нетърпение очаквам втория сезон на Записки от Шатола Крот, който се надявам да излезне тази година, но може би ще излезне до година, нямам никаква идея. Само знам, че е плановано нещо такова. Аз не бързам, ще си го изчакам и се надявам да се смея толкова, колкото се смях и на първата. Да, надявам се, че това видео ви е харесало. Малко хаотично, още се нагаждам към стария начин за снимане, но от тук нататък предполагам, че всичките видеа, които снимам, ще бъдат малко така една идея по-емоционални и ще се опитвам да ви преразкажа каква е била емоцията, докато чета някоя книга или която съм прочел, а не толкова за самия сюжет да ви обяснявам някакви неща, защото мен, честно казано, повече ме грабва, когато слушам някой да ми говори за емоцията, прочел смешна книга, прочел тъжна книга, прочел книга, в която се е смял и е тъгувал с героите. Отколкото да ми се каза, ами то тук дойдоха двама човека, направиха това, дойде трети, той направи друго нещо и приключихме. В смисъл, надявам се, че ме разбирате, но всичко върви в една посока, в която се чувствам като преди 4 години. Така, това е едно леко отклонение. Казах ви вече какво може да ми напишете отдолу в коментарите. Също така може да ми напишете абсолютно всичко друго. Аз ще се радвам, ако това видео ви е харесало, да се абонирате за канала, ако не сте го направили, да ме последвате в Instagram, Facebook, Goodreads и в Patreon и да бъдете част от едно забавно семейство, в което всяка седмица аз показвам какво съм правил предишната. Там също се заформят някакви неща, като още не съм ги изчистил, но да, имам някакви идеи, но с времето ще видим какво ще случи. И това е. Ако това видео ви е харесало, може да му дадете палче нагоре, ако не ви е харесало, може да му дадете палче надолу, няма никакво значение. Важното е да се чете. И е изключително готино, когато един автор може да те накара и да се засмееш, и да се разплачеш. Било то в една книга, било в различни. А пък ако автор е български, е нещо невероятно. Чао и ще се видим в следващото видео.